Добро утро, Спасител Назов, 7 сутринта. Напрежение между полиция и демонстранти на 76-я ден от протестите срещу управлението под надслов Велико народно въстание 3. Преди началото до площада пред президентството можеше да се стигне през 3 КПП-та, на които всеки беше проверяван за опасни предмети. Великото народно въстание 3 ескалира, след като протестиращите тръгнаха на шествие и се събраха на площад Народно събрание. Когато се опитаха да стигнат до паметника на незнание, воин плътен кордон от полиция с каски и щитове ги спря. Стигна се до сблъсък. На няколко пъти демонстрантите се опитаха да пробият веригата от полицаи. Към жандармерията полетяха бутилки, беше хвърлено и ПВ. Избухнаха и няколко бомбички. Линейка беше извикана на място, за да прибере пострадал. Около 23 часа още полиция обкръжи протеста, а около 23:30 полицаите свалиха щитовете си. По информация на МВР има един задържан, но по-рано причината е носене на забранени предмети. От МВР коментираха случилото се като нерегламентирани действия, целящи единствено ескалация на напрежението. Според протестиращите полицията е ограничила правата им за свободно придвижване като граждани. И към разпространението на коронавируса у нас 109 нови случаи при направени 3049 теста, което означава, че 3,6% от изследваните са с COVID-19. 716 души са в болница, а 21 са се излекували за последните 24 часа. Още двама души са загубили битката с болестта. Италия премахва 14-дневната карантина за пътуващите към страната от България, съобщи италианското посолство в София. Наредбата е за сваляне на ограниченията на италианския министър на здравеопазването. Те бяха въведени заради ръста на заболелите от коронавирус у нас. Франция обаче беше включена в списъка с държави, за чието граждани или пътуващи от тази страна се изискват тест за COVID-19. Мярката е заради увеличението на случаите във Франция. Тя се отнася още за Гърция, Хърватия, Малта и Испания. И към нещо красиво. Цветовете на есента бяха запечатани в американския щат Юта. Кадрите оставяме без коментар. Връщаме се у нас с информация за някои ограничения на пътя. Карайте внимателно при 22-и километър на автомагистрала Струма в посока Кулата. Има компрометирана част от пътя. Ограничението на скоростта е до 70 км в час. Ограничение на скоростта до 90 км в час при 346 км на автомагистрала Тракия в посока София. Аварийната лента е затворена заради ремонт на асфалта. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посветил нас и в Фейсбук. И сега към Владимир Ковачев и прогноза за времето. Владо, предполагам, че скоро и у нас ще наблюдаваме такива красиви цветове на есента. Какво време ни очаква днес? Предполагам, че по-есенно. А в интерес на истината не е до толкова есенно. Продължава да бъдат по-високи температурите от обичайните. Днес очакваме на места 30 градуса. Очаква се това да продължи поне до края на работната седмица. Ще има и валежи обаче на места, да чуем подробностите. Добро утро! Затоплянето у нас продължава. След хладното утро днес, след обед ни очакват максимални температури в повечето райони от 25 до 30 градуса. В по-голямата част от страната ще бъде и предимно слънчево. След обяд в западните райони облачността ще се увеличава и на отделни места ще превали. Ще духа слаб югоизточен вятър. На морския бряг ще се задържи предимно слънчево. Максималните температури ще са около 24-25 градуса, близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 2 бала, ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. В планините още около обяд в западните райони, а до вечерта и в централните облачността ще се увеличава, но само на отделни места в масивите от Западна България ще превали. Възможно и да прегърми. Максималните температури по високите върхове ще достигат 9-10 градуса. В планинските курорти още малко ще се повишат и ще са от 15 градуса на Леко, 19-20 в Боровец и Пампорово, до около 24 градуса в Банско. Ще духа до умерен югозападен вятър.
Времето на континента. С валежи ще бъде на Пиренейския полуостров, в Западна и Централна Европа, както и на Скандинавския полуостров, а в Норвегия валежите ще са от сняг. Проливни валежи, грамотевични бури ще има на пенините, както и в западните части от Балканите, но в останалите райони от полуострова ще е предимно слънчево. У нас в четвъртък, главно в планинските райони ще превали, отново е възможно и да прегърми. В петък ще бъде предимно слънчево, почти без валежи. В следобедните часове в събота в Западна България и също и в Централна ще се повишава вероятността за интензивни валежи и грамотевици. В неделя в Източна България затоплянето ще продължи, докато в западните райони се очаква захлаждане. Ще бъде почти без валежи. Това е прогнозата за времето. Останете с утрешния блок.